Давай, цели, давай. Фокусираме на седмицата, давай. Давай. А че ми търпей ръка. Не, кой да пратиш да гледа, той ще мине по кой. Аре, бе! Стана. Това пак. Следващия моля. Следващия моля. Трани Деян. А, не бе, то не става дутки. Не, ай не, ай не. Ай не, аре, бе, не моля. Аре, аре, отсем си мисля. Абе, добре, ми иди отсем. За какво си беш? За какво си беш? Аре, аре, отсем си мисля. Ама така, цели потъгъл, че стат по-големи дупки. Напаци. Добре, това беше епик фейл. Това беше дупките вежиране. И това също прави купчета. Аз започвам за ново. Дай, напреки 20 пъти. Моля. Еми, то свърши вече. Хорор филм. Глед, мале, мале. Зум на хръпени и приготвили лицето имаш така. А, така, дай хепи, хепи. Доге. Дай има. Ваза, готов си? Не. Снимам. Чай. Това са гените на нашето поколение. Ще снимам тук. По-бързо. Аре, бе, Воск. Ти си точно като ти от днешния географ. Защо не се намесва, че нали? Никаква манипулация. Аре, бе, Воск, бе. Само за нашите зрители ще споделя, че Ицко си подреди купчето вече 6 пъти. А Базо все още се бори с тяло, но не е мога. Искам вашите аплодисменти за Базо, който въпреки всичко не се отказва. Его бе, Базо. Чакай да нареди кръщче. Аре бе, дай. Дай, дай. Аре бе. Чакай да нареди кръщчето, човек. Моля те, няма да наредиш кръщчето. Ма не мога. Че, Вазо, поведе, ще го и да си на ръка. Да? Какво дали съм? Замислял ли си се за камера? Замислял съм се между. Виж, колко добър камера ворк. Седа някакъв, снимам седмицата, при която седмицата е така, брай. Добре, виж сега, се на ръка. Пено! Пено, ма! Муки малко е. Ооо, много груб. Но, две, три, давай. Как мога ти е тъпал с тия двама ентертейнери тук? Идва ли? Вече може да не се да пазиш върху. О, вече напрежението се нар, как го прави? А, Миши! Край. Вазо, ако пак те... Ти ако не го знаеш как става, да, ако смисъл... Той може да си го прави с пениса си. Виши. Не. Да не повярваш, но не искам да. Е, жалко. О, човек, мога ходиш в България, търси талант с това. Уоо, вече бях там. Да, да, ама с ново нещо се ще, защото ти има мръзна там. Аз съм почти на втория ред, готов. Той третия ред са на ръка, едно зор. Между другото, това ми за втори път се опитам с една ръка и ми е малко такова ниско по-съмно, ама... Васо. Сериозно ли говориш за ниско по-съмно, приближен, че Васо до те прави и това? Спокойно съм. Сега това го качваш в YouTube и Вазо ще изглежда много добре. И ще фотошоп на една маймунка до него, когато го реди по-бързо. Той няма да е фотошоп, ще е Sony Vegas, примерно. Или Adobe. По-скоро не. Аз е готов си! Виждам го! Виждам го! Добре, значи, виж са, ще спрем до тук и ще монтирам вече видео как си го направил. И аз гледаш толкова зле. Какво като го забързах? Виж са, безкрайност, забързана пак е безкрайност. Мисля, той няма го направи. Ще го направи, той знае как. И може обеда да знае да се намери. Сега трябва да го разбъркаш на ново. Не, ще го смаркер ще го направи. Това с две ръце го правя за една секунда, ама с една не знам дали ще се сета. Вазо, аре бе, моите момче. Айде! Ентусиазма, виж. О, готов. Готов е!
Готов е! Това е добър завърши. Хепи енд на това дълго малумно клипче. Ицо не мога го нареди. Аз две ръце, бати, с две ръце и аз мога. Заповядай, дай камерата. Дай ти покажа как ще правиш. Може да те добре. Аре, спри, бе.